Здравейте на всички! Намираме се в град Пловдив, район Северен. Днес съм с Асен Костов от Сдружение Спаси Пловдив. Асене, къде се намираме? И то е ясно, че е сметище, обаче в близост до кое? Намираме се в град Пловдив, квартал Северен, в близост до окръжна болница. Както виждате, зад нас се намират общежитието на Пловдивския университет, а с непосредствена близост се строят и жилищни сгради. Това съм го проучвал лично, са частни имоти и е огромно сметище. Сега в момента виждате, че голяма част е закрита от буйната растителност, но сметището е с огромни размери. Тук виждаме нещо, което според мен е над 140-150 декара. С продължение много от вас не може да видите, но той има и животни, които са тук. Някои пасат вътре в кучета, които са вътре в сметища, гуми. Виждаме всякакъв вид битов отпадък, боклуци и нещо не върви това да е точно зад болница. Като говорим за хигиена, тук е окръжна болница Пловдив. Как е възможно това да е допуснато тук в землището на самия град Пловдив? Това са частни терени, обаче кмета къде е, какъв е надзора върху тия неща, не се ли знае? Ето има строителен обект тук, за който е дадено разрешително да се строи. Няма ли сигнализация, като идват да проверят хора, които са от общината, нали, да направят някое предписание, това да се изчисти. Как е възможно това нещо? Нали, тук точно на гърба на лечебно заведение. Аз не мога да си го обясня това нещо. Как? В Европа сме. Оправдава се, че имоти са частни. Само, че имотът, че е частен, това не значи, че може да се прави такова сметище или пък да вземе да строиш атомна централа за това, че имотът е частен. Според мен, ако кмета е на място, ще напише предписание на собственици, ще им даде разумен срок да го изчистят. И ако не го изчистят, какъв е проблема с общински пари да се изчисти и след това да се изискат парите от собственици на имотите. Това е недопустимо. Това е един от най-хубавите квартали на град Пловдив. Само на 200 метра се намираме от булевард България. Да. Виждате какъв абсурд е и как е скрито зад зелената. От тук насетне очакваме след подадените сигнали реакция и от общината, и от надзорните органи. Така че следете случая, тук трябва да свети. Ние се намираме в град Пловдив, не може този град, който е най-стария град в Европа, да е такова бунище. Следете и вижте как може да се включите във всяка една от нашите инициативи. Пишете в коментарите, че искате да се включите, защото Пловдив има нужда от по-активни хора.